Кой българин не обича таратор? Ще ви дам рецептата в рамките на около минутка, няма да си губим времето. А за повече подробности посетете канала, където е цялото видео. Две големи краставици, нарязани на купчета. 1 литър кисело мляко, ние ползваме домашно сквасено. 350 мл вода, пресен копър, половин връзка, нарязана на ситно. 50 мл слънчогледово олио, 4 скилитки чесън, скълцани. Да, става много вкусно така. 70 грама орехи, пак скълцани. И сол на вкус. Готови сте! Отбележете си рецептата, за да имате запазени. Ние държим на качеството, с което не правим никакъв компромис. Ценим както нашето, така и вашето време. Абонирайте се за канала, където можете да намерите още много вкусни и успешни рецепти. Приятно готвене и надявам се до скоро!